Още от дете запали моето сърце. Нали така започва една от песните на ЦСКА. Така премина и съботния ден на българска армия. Стадионът отвори врати за феновете на 31-кратните шампиони, а радостните усмивки на стотици деца превърнаха деня в един специален празник под наслов «Люлка на шампиони». Цял ден мълчуганите кръстосваха армията от терените до музея с купите и сладкодумния Сашо Манов, през алеята на славата и футболистите на ЦСКА. Децата се превърнаха в овци на автографи, като в плен попадна Тони Силва, който събра най-много малки фенове около себе си. Играчите бяха разпределени в групи на няколко поста, за да може всеки един желаещ да получи автограф и снимка за спомен. Обект на внимание стана и председателят на надзорния съвет на арменците Александър Томов. Червеният идеолог също се включи в раздаването на автографи, а по-късно влезе в ролята на водещ на едно историческо събитие. Преди това малкият Росен първи грабна микрофона, за да каже нещо на ЦСКА. Я така да се виждаш, бе, моето. Ама микрофона малко по-далеч да се чува. Искам да... А, така. Днеска да се представи отбора добре и... И да бие. И да победим. Добре. Браво. От мен няма да си. Ти си готов за треньор или за пресата ще на клуба веднага. Браво. В празничния ден изграха още две звезди в алеята на славата. В присъствието на отбора на ЦСКА и старши треньор Стойчо Младенов, Александър Томов удостои с почетно място сред най-големите звезди на ЦСКА, Тодор Янчев и Никола Цанев. Дългогодишният футболист и капитан, а отскоро и помощник треньор в любимия си отбор, Тодор Янчев получи огромно призвание след като се здоби с звезда в алеята. Никола Цанев пък бе отличен посмъртно. Тошко е трикратен шампион на България, носител на купата и два пъти на суперкупата на България. Рекордьор по мачове за ЦСКА в Европа – 49 мача. Автор на гол номер 200 за армейците в евротурнирите, с близо 300 мача с любимата червена фланелка. Тодор Янчев има над 400 мача във всички турнири с екипа на червените. Славният нападател Кольо Цанев е шампион на родината 6 пъти, а 3 пъти е носител на националната купа. Изиграва 238 мача за армейците и отбелязва в тях 118 гола. Капитан на отбора в 6 сезона. Автор на незабравимия гол във вратата на Интер на техния стадион през 1967 година. В епичната битка с италианците на полуфиналите за кеш. Майстор на спорт от 1975 година. Непосредствено след церемонията, Тодор Янчев даде специално интервю за Канал 3. Тошко, първо честито и какво е чувството да имаш звезда в алеята на славата и то златна за ЦСКА? Първо искам да благодаря на ръководството, на всички треньори, които бяха ми треньори през тези години, през които бях в ЦСКА. Благодаря на господин Младенов, с него две титли спечелих и ако не бяха тези титли, надали щях да съм тук сред тези велики футболисти, които на тази алея на славата просто няма случайни хора, минали през нашия клуб и оставили следа. Изключително много съм щастлив. Още повече, че днес е една дата, в която имам годишнина от сватбата с моята съпруга и просто се спадна и с това награждаване. Какво си мислеше, какво изпита, когато застана до звездата и я докосна? Просто се почувствах така значим, че всичките години, които съм бил в този клуб, не са били напразно и ЦСКА е страшно велико нещо. Това се просто наистина е нещо велико. Това е... Преди това съм бил в друг отбор, съм играл, но всичко е различно, когато минеш през ЦСКА и остава следа за винаги този клуб. 400 мача с червената фланелка, сега и треньорски пост в клуба. Какво си поставяш като... Имаш ли цел, която си поставяш като треньор в ЦСКА? Не, просто се радвам, че се уча от, може би, един от най-добрите български специалисти. И за мен единствено искам ЦСКА да побеждава. И просто нямам цели такива, някакви лични амбиции. Просто искам нашия клуб да се изправи, да стъпи на крака и да тръгне уверено по тези стъпки на тези велики личности, които са били преди нас и да се доближим до тези величествени години, които са карали всеки един наш фен да настръхва по стадиона.
това искам. Нещо да кажеш на феновете, които сега те прегръщат, понеже е и празник, двоен за теб, едно послание може би за тях през този сезон? Просто бих се обърнал към тях винаги да подкрепят нашия отбор, независимо през какви трудности преминава той. Знаем, че най-лесно се подкрепя, когато всичко е по мед и масло, но те винаги са подкрепили нашия клуб и се надявам винаги да бъде така. Празникът продължи до контролата на ЦСКА със сръбски раднички Ниш. Преди приятелската среща, Сдружение ЦСКА акционери дари спортни пособия на представителния тим, като посланието бе «Заедно сме по-силни». Днес нямаше да сме тук, ако не беше бате Петю. Чуваха се коментари от родителите. 70-годишният юбилей на Петър Жеков превърна един обикновен ден в празник за малки и големи. Клубът показа, че тачи историята си уважава звездите си, на които дължи своята слава. Кулминацията на червения празничен ден бе награждаването на легендарния гол майстор. Малко преди официалната церемония Александър Томов привика румънския нападател на ЦСКА Серджио Буш на среща с легендата Петър Жеков. Червеният бос пожела на младия голмайстор един ден да се доближи до успехите на бате Петю. Дойде и моментът на кулминацията на празничния ден. Футболистите на ЦСКА и раднички се строиха на пистата, за да може Петър Жеков да премине през шпалир под аплодисментите на феновете на ЦСКА. Червените бяха подготвили специални подаръци за легендата. Специален букет ще му бъде връчен от Христо Христов графа, от името на всички фенове от страната. Емоционален бе моментът, когато Петър Жеков стъпи на терена. Той даде символичен първи удар в мача, след което спринтира по терена, за да се поклони на феновете. Господин Жеков, първо честита юбилей. Благодаря. Днес така един повод за празник за вас. Дадохте и начало на тази контрола на ЦСКА. Много емоции във вас. Да ми кажете как се чувствате. Значи най-ми беше радостно, че не бях влизал много давно на този стадион по принцип. И ми беше така много хубаво ми стана, като подава за да почне матча по принцип. Де. И съм много радостен това, което ми бяха ръководството. Вече нямам... Днеска много говоря и не мога... Остата ме е съхнала, не мога да говоря. Към много емоции. Затичахте се на терена, поклонихте се на публиката на ЦСКА. Еми, нормално. Без тази публика няма ЦСКА. Няма ли публика, няма ЦСКА. Те затова сега иска рада. Това, че не трябва да се играе на празен стадион. Кой ще, как ще играеш на празен стадион? Все едно правиш тренировка. Господин Жеков, видяхме в края на второто полувреме младите момчета от ЦСКА. Един от тях отбеляза гол, другият се включи много добре. Да. Това ли е бъдещето на ЦСКА? Виждате ли бъдеще и ваши наследници в младите момчета от ЦСКА? Не мога да кажа, че мога да видя още от младите, но дано някой стане по принцип.
Щом е за ЦСКА, дано някой стане, но още не виждам, защото съм много млади, 18-19 годишни. По принцип трябва да имат и талант и така да са родени, по принцип само за футбол, иначе забравяме. Вашият рожден ден превърна днес стадион Българска армия в една арена на празник. Какво искате да кажете на малките деца, които днес бяха тук с фанелки и с шалчета, които викаха през целия матч? Аз не очаквах, че ще има толкова малки деца. Даже горе дойде едно бебе се снимах. Тортата кога ще я нарежете, която ви подариха? Тортата ще тя е много голяма, не мога да я изядем, защото сме само ние родата. Велик, велик, велик! Кой ще ви остане най-незабравимия момент в кариерата? Те със сигурност са много, но момент, който ще помните винаги. Ими, не знам, не мога. В момента не мога да се сета. Значи, какво да кажа? Единствено, значи, мога да кажа, че когато Лев Яшин прекрати своята кариера, аз играх само 20 минути и успях да изравня резултата 2-2. Това няма да го забравя по принцип. Иначе имам много голове, като също мога, но сега по принцип няма време. Трябва да се прибираме, ще честваме и трябва да тръгвам. Извинявам се много. Весел празник. Весел празник. Благодаря.